Здравейте, сега ще ви покажа как направих един лесен натюрморт с лалета във вазичка. Първо направих фона с бяло и с смесено с всички цветове, които имам на палитрата. Също така започнах с червеният цвят и зеленият цвят като най-големи контрасти. Добавих жълто лале, лилаво лале и тук-там някое листенце. За лалетата в лилаво добавих бяло, за да може да изпъкнат. За лалета в червено добавих в сянката малко лилаво с червено. За листата, за да изпъкнат на преден план, направих светло-зелено с жълто и бяло, а на заден план с тъмно-синьо и тъмно-зелено. За белите лалета не съм добавила много цвят, само малко жълто в средата за тичинката. Добавих зелените листенца в водата, малко тъмно-зелено и светло-зелено. Направих и дръжка на вазичката. Сянката е в светло-синьо с малко бяло. А отдолу също направих и червени светнали листенца. На всичките червени слагам малко светлина, за да може да изпъкнат на преден план. Бялото е много важен цвят, навсякъде го има и в листенцата. Надявам се да ви е харесало. Чао, чао!